πράγμα τώρα δικόχα. Като чакай да наснимаме ладичките. Фиати, които са патенти на Фиати. Фиати е дал на Сиат патент за производство. И сега не знам и на руснаците, вероятно. Защото това си е лада 1500, само че квадратни фари. Ето, 1500 кубик, 1430. И насякъде има фари. От Торенте, който не е гледал, да гледа. Сега ще ви покажа една чиста жигулка. Комби. Ето тази бела. А пък е там, в дясно. Има и седан. Все едно жигулка гледаш. Обаче седалките не са така оригинални. Не, така трябва. Не, това е някакъв плат. Е така се като на е тая. Тая барната ма. Всичко жигулка. Но всичко е окей. Да видим тук какво имаше. Че няма хора. Това е рави. Това е 190. Хайде 140. Да. Това беше има нещо американско. Да, има какво? 56-та година. Минитата. Имаше много натопени минита. Това кабриото е доста добро. Тук има стандарта. Дигнем го му как после. Ето това е натопено, черни. Се шиви дача. Каза ли? Чакай да снимам английските благородници тук. Тия са Alpin. Френска. После май Renault ги купува. Имаше в България такива. Пинчето. Тук пропускаме.
Това какво беше? Доста животно. Има и антиквари. Това ще направи на едно кръгче. А, чакай, френската кола е почти има антиквари. Е, това е много проходимо и много върви. Ма какво беше? Това е във филма Студио Финес, Лудата монахиня го кара. Снимаме ти антикварната. Ами да, те са отзад това. Не така. А там имаше мотор или какво беше? Ще ги видим, забравяй. Ай, като смигли. Так, на Сенчо си още преден сделай. Това че го снимам. Тага на мама. Там имаме ли нещо? Да? Там имаше едни мотори интересни стари. Айде да ги видим. Да. Тук се продават резервни части, всеки неща има за тези старите коли. Имаше и една част, в която собствениците си продават автомобилите, тя е в тъмно. И там един пиян човек, испанец на дълго и на широко, ни обясняваше историята на всичко коли, които бяха при него. А тия снимахме ли? Почнаци. Пак ще е доста търт. Обаче без пас няма си дава този за дебели задници. Да. Те не си тук, да си сенсор. Няма сенсор. Но имаше МЗ. Ама къде беше това МЗ? Всичко е без. Имаше ли то ли беше за 16? И не, имаше за 32.
Alo. Telefonla doğrudan kovaşım. Laf yasal olayım. Çaylarım da falan. Marco Kuapas ne yazmam olsa lan. Sıkı olsa. Peki az tarım Marco Şoku Kuapas tarım. Mesaj signal edu nas. Rezervi.